Казвам се Ивайло Тричолов. Аз съм новоизбраният кмет на община Чирпан, така че в следващите 4 години се надявам, че това доверие, което наистина много сериозно ми дадаха моите съграждани, ще го оправдая и ще работим за това Чирпан да изглежда много по-добре и много по-добро място за живеене. Най-стария хотел в Чирпан, който е емблематичен за града, строен е през средата на 20 век, разполага с 20 стаи, ресторант, бар с детски кът. Заповядайте! Роден съм тук в Чирпан преди 46 години. Моите родители са от тук. Завършил съм история в Велико Търновския университет Свети Свети Кирил и Методий с две специализации – музейно дело и политология. След това започнах второ висше право в Софийския университет, там съм завършил семестриално. От 1998 до 2003 година изпълнява длъжността директор на Историческия музей в Чирпан. А от 2003 до 2011 година два мандата бях заместник кмет в общината. Основните ресори, с които се занимавах, това бяха образование, култура, екология, социални дейности, строителство и европейско финансиране. През втория мандат започна, нали, вече усвояването на средства и кандидатстването по европейски фондове. След 2011 година, 7 години, съм бил част от менеджерски екип на една от най-големите компании в България. Казвам се Христо Мигнат, управител съм на Шато хотел Трендафилов. Шатото, което се намира в центъра на България, в горно-тракийската низина. Место, което е много благоприятно за отглеждане на лузя. Тук на Чирпанските възвишения е нашето шато, построено преди 6 години. За тези 6 години ние се развихме доста добре. Имаме награди, които насърчават да работим все повече и повече. Освен туристи, които идват от цяла България, имаме сезонни туристи. Виното, което най-много се харесва, това са купажните вина. Ние отглеждаме мерло, кабарне, сира, шардоне, мускат. От белите вина най-харесваното е Sauvignon Blanc. Имаме тимбилдинг, държества, сватби. Шатото е отворено за всички. Искам първо да пожелая най-вече здраве на всички. За мен виното е, първо е любов, второто е живот. Както се казва, дар Божий. На всички любители на хубавото вино пожелавам весела Коледа и честита Нова година! Моите родители са ми учили на това да бъда най-напред човек, който да бъде почтен, да бъде работохолик. Такива бяха моите родители. Човек, който непрестанно да се усъвършенства. Те винаги са ми казвали, човек до последния си ден винаги трябва да върви, да се учи, за да става все по-добър. Дори аз много пъти съм цитирал моята майка, която винаги, когато съм постигала нещо, никога не ми е казвала браво и да изпадаме в една еуфория. Напротив, в момента, в който получим определен резултат, хубав, добър, какъвто сме очаквали, тя ми казвала, хайде сега стягай се, защото ти предстои следващата битка. Така че така съм устроен, така съм работил до сега. Надявам се, че този стил на работа ще го принеса и тук сега като кмет, заедно с хората, които ще станат част от моя екип. Аз съм Светина Колева и съм директор на къща-музей Пейо Яворов, град Чирпан. Тази къща е създадена през 1954 година на 31 октомври. Тогава събира на откриването целия град. Идеята за откриването на къща-музея Яворов предлага големия български поет Гео Милев, който също е с черпански корен. Идвайки тук на 10 годишнината от смъртта на поета, предлага на близките му да не пипат нищо по къщата, убеден, че това място е светиня и няма да мине много време, то ще стане музей. Думите му се сбъдват 30 години по-късно, за 40 годишнината от смъртта на поета. Къщата
отваря врати за посетители като музей. Това е къщата на турския кадия в Черпан, която през есента на 1877 става притежание на Крачолови. По-късно през 1973 година е построена и експозиционната зала на музея. Тя става факт със съдействието на нашия земляк, поета Павел Матев, тогава председател на Комитета за изкуство и култура. На мен ми се иска най-напред сега съвсем кратък порядък е да направя един екип от самишленици, един истински отбор. В момента това, което правя като структура и ще предложа на Общинския съвет е доста по-различно от това, което е структурата в момента на общината. Залагам на съвсем нови лица, които обаче са доказани в своите области. Аз в случая съм се съобразил с спецификата на Черпани, с това какви възможности като човешки ресурс, като хора, експерти в определена област имам възможност да подбера. Няколко са основните проблеми. Това ще бъде заложено като приоритети в 4-годишната програма, която аз ще предложа за приемане от Общинския съвет. На първо място това е инфраструктурата в града и на второ проблема с безработицата. Третия приоритет това са младите хора и образованието. Така че това ще бъде заложено и в нашата стратегия за развитие на образованието в следващите поне 8-10 години. Имайки ги тези три компонента, смятам, че ще решим най-наболелия, най-големия въпрос на Черпан. Павел Вачев се казвам, изпълнителен директор на Бъдещност. Работя от 13 години в завода, като от 9 години съм изпълнителен директор на завода. Ние работим в областта на хидравликата. Имаме устойчив баланс между цена и производителност, между цена и качество. За 10 години предприятието претърпя невероятна трансформация. Цялата продукция е за износ. Продаваме в около 68 държави. Мога да кажа, че когато имаш един собствен продукт, който влагаш усилие, правиш развой, работиш на пазарни принципи и се умееш да изглеждаш конкурентно и да се съпоставим конкурентно на пазара, неимоверно предприятието устойчиво има тренд на растеж. Ние годишно в нашата програма за развой правим по два нови продукта. Това ни прави интересни за партньорите, за нашите дистрибутори, прави ни интересни за пазара, че винаги имаме нови иновативни неща. Интересът към нас от западните клиенти за това, че имаме едно много широко портфолио на продукти от различен характер и различен аспект. Годишно правим около 4 панира. Развиваме новите си продукти съобразно пазарите, на които намират приложените. В момента сме 430 човека. Работната ръка и работните места са доста устойчиви. Опитваме се да привличаме кадри от съседните градове, от Стара Загора и Пловдив, от Варна имаме доста хора. Създали сме условия, където е възможно професионалисти, които искат да се развиват, да намерят предизвикателство в нашето предприятие. Имаме няколко подхода. Първо, сме в много силна кооперация с местната гимназия по машиностроение. От 5 години имаме две паралелки, които подкрепяме и издържаме. Собствени обучения и собствени практики, които реализираме при нас. Много силна кооперация с Техническия университет София на тема развой, иновации, конструкции на нови продукти. Първо винаги сме пожелавали здраве и успех на нашите служители. Пожелавам успех на семействата им, здраве, мотивация да останат при нас и да изпитват удоволствие от това, което правят. Казвам се Иляна Танева Байчева. Във фирмата съм технолог. Работя от 2002 година във фирмата, още от самото й основаване. В началото бяхме 20 човека, но с течение на времето и с пазарната икономика, нали, фирмата намали, тъй като нямаме толкова много вече мляко в региона. Продукцията, която произвеждаме, е изключително от краве мляко. В момента произвеждаме кашкавал,
извара и масло. Нашата продукция е позната в цяла България. Малко е производството, но е много търсено, защото е качествено и е от 100% натурален продукт. Формулата за успех в едно такова предприятие е важна. Важно е ръководството. Да е гъвкаво и да се ориентира много правилно в обстановката. Нашето ръководство се справя много добре. На нашите клиенти, сегашни и бъдещи, пожелаваме най-вече здраве и да продължават да вярват в нас и в нашите продукти, които произвеждаме с много любов за тях. Пожелавам на нас и на всичките хора, които работим тук, здраве, това е най-важното, и да продължават да работят и да вярват на ръководството, което се грижи за нас 100% и всички да бъдем доволни. Хората, които са най-близко до мен, ме подкрепят. Аз им благодаря за това. Имам прекрасни деца, които са моя най-голям стимул за работа. И винаги съм се стремял аз да бъда пример за тях и да ги амбицирам те също да се развиват. Така че това е най-големият ми стимул да вървя напред. Да бъдем много позитивни. Ако бяха живи моите родители, надявам се да одобряват това, което правя като работа, като поведение. Пожелавам на всички наши съграждани да бъдат здрави най-вече, да бъдат позитивни, да бъдат оптимисти на себе си, да имам нервите и здравето да издържа на всичко това, което ме очаква в следващия мандат и да реализирам всичко това с хората, които са около мен, които сме приели пред гражданите. Казвам се Коля Танасов. Аз съм изпълнителен директор, занимаваме се над 25 години с производство на метални опаковки, така наречения метален амбалаж. В началото започнахме с няколко артикула, консервни опаковки и лакобължийски опаковки, след което освоихме производство на опаковки за сирене и с годините увеличавахме. Днес основните групи, които се произвеждат при нас, са опаковки за консервни цели, опаковки метални за лакобулжийски цели, за химията, за химическата индустрия, също аерозолни флакони в различни размери и декоративни опаковки, които са за различни видове алкохол или дъвки, бомбонки и такива неща. Около 600 души при нас са хората, които работят в различните фирми, като основната е булметал, но има и съпътстващи производства, други фирми, с които също оперираме. Имаме доста партньорства с западни компании. Трябва да се гордеем с нещо и с това, че вече 25-6 години присъстваме на пазара с един голям асортимент и фирмата ни увеличава своите обороти. Асортиментът наистина е огромен. Сега правим стотици видове продукти за стотици клиенти. В течение на времето някои неща не са актуални, други се актуализират. Това е едно надбягване с конкуренцията от цял свят. Нашият дял от производството 45% някъде за вътрешен пазар, над 55% е за външен пазар, което показва, че нашата продукция и булметал е добре приет и на външните пазари. Моят баща, да, той винаги ме учил да уважавам хората, с които работя, да съм честен с тях, да следвам и поставените цели, усърдието, трудолюбието, това съм видял от него. Мога да посъветвам всички и млади, и по-стари, и на средна възраст, нашата родина си е тук, нека да направят всичко възможно, да развиват уменията си в България, възможностите си. Имаме много повече писти за развитие, отколкото в една западноевропейска държава. България за мен е всичко. И въздуха, и слънцето, и усмивките на познатите, и приятелите, и обичата на хората, с които комуникираш, на близките и роднините. Това е всичко родина. Да си пожелаем хубави неща, здраве, късмет, щастие, повече успехи, по-малко проблеми. На духовна ценност манастира Свети Анастасий, който ежедневно е посещаван от миряни. Yeah.
Казвам се Даниил Димов и съм управител на фирма Сирк, град Гурково. Нашата фирма е създадена през 2005 година, може би в края, от собственика Жилбер Волтер, който е френски гражданин. И от тогава така доста се развива фирмата в насоката, в която се занимава. Нашата дейност е разработка на уникални метални конструкции, което ще рече много нестандартни метални конструкции. Поръчките ни, които се разработват, са главно за чужбина, за европейския пазар. Ами към момента сме около 35 човека. Главно мъжка е работната ръка, но доста време така имаме по-леки дейности, които могат да се изпълняват и от жени, и назначаваме и жени. Осигуряваме, понеже не всички от работниците ни са от град Гулково, осигуряваме транспорт на тези, които не са. Ами аз искам да пожелая на нашите работници, на всички, с които работим също, една благотворна 2020 година, ползотворна, добра и най-вече да бъдат всички здрави, успешни. Благодаря се за всички от работниците, които са допринесли за цялата дейност, за цялото развитие на фирмата през годината. Черпан е моя роден град. Аз винаги тръгвам с нагласата, че днешния ден трябва да е по-добър от вчерашния. В един момент човек трябва да се върне в родния град и да помогне. България е страната, която винаги е на първо място. България е прекрасна, от нас обаче зависи как ще се я подредим. Нашите деца да се гордеят, че сме работили като родители и ще им дадем една много по-добра възможност за развитие тук в България, не в чужбина. Намираме се пред храма в Свето Въведение Богородично, най-стария в Черпанска духовна околия. Построен между 1831 и 1834 година, на 10 февруари 1835 година е осветен от пловдивския владика Никифор. Историята е твърде емблематична за нашия храм, защото със съдействието на целия еснаф от Черпан и се изпращат двамата радетели за духовно развитие на града ни, Вълко и Каба Иван, които да отидат при султана, високата порта, да вземат позволение за построяването на храма. Защото Махмуд II по това време разрешава на всички вероисповедани да самоопределят и да построяват свои молитвени домове. Тази църква е наследник на друга по-малка със същото име, която се е намирала в съседство тук в двора на църквата, но била малка и поради това еснафът търсил място за построяване на голям величествен храм, където да събере множество религиозни души и където да могат да се провеждат църковните обряди и да се черкуват християните. Ние всички сме радостни, че в нашето околие се намира този величествен храм, който не е бил от пожар пострадал, не е бил разрушаван и през голямото земетресение през 1928 година не е пострадал. По-късен етап в 1930 година е построена камбанарията върху първи етаж от старата камбанария. За жалост, все повече ослаба религиозното настроение в нашите млади българи. Това се личи от посещението в храма. Иначе са традиционалисти, на големите празници посещават, за да се запалят свещица за здраве и благополучие на семействата. Пожелавам на всички да очакваме с трепет Рождество Христово, на където ние ще очакваме родили се Христос да заживее на всеки го едного от нас в сърцата и да се роди наново в нашите души за истински християни. Честита Коледа и весела Нова година!